Добър вечер, казвам на всички. Добре сте дошли в молитвения дом. Началото, че се помолим. Небесни Татко, благодаря ти, че отново имаме възможност и превелики да присъстваме в твой молитвен дом. Колко те моля сега, Татко, да ни прости с това, което те сторихме до този момент. Моля ти се сега да благословиш 10-дневната си молитва. Моля ти се помоли тя да е за благословение, за поука за нас. Благи баща, моля ти сега да помеш брата, който ще говори тази вечер. Помажи ми устите му, говори директно чрез него. Помни да отворим ние сърцата си, за да може да приемем истините директно от тебе, Татко. Да бъде волята ти за всичко. Амин. Ще чуем една песен. It all started in a small upper.
Всичко започна в малка горна стая със смирена пламена молитва. Заплашени от властите и с забрана за проповядване. Църквата се моли и двама мъже свидетелстваха с голяма сила и благодат. И хората се молеха навсякъде, единодушно, в покаяние, с призвание и смирение. И живота на хората бе променен. Два мъже започнаха мисионско пътуване, което щеше да преобърне света, както го познаваха на облаки. И веста отиде до край света. Обща молитва помогна затворник да избяга. Цар поиска неговите хора да постят и да се молят, и врагът бе разбит. Битката спечелена, без необходимостта от сражаване. Чрез верен слуга и вяра и смелост на млада царица, народ бе спасен. Истории в Библията, показваща мощта на обединена молитва. Добър вечер, скъпи братя, сестри, приятели, всички, които се намирате тук. Радвам се, че тази вечер имаме възможност да разчупим хляба, който може да разгледаме, това е Божието Слово. Много се радвам, че всяка вечер се пуска този клип и с този клип разбираме какво трябва да направим и което правим в момента. Събираме се всяка вечер, за да може да се молим на нашия Бог Исус Христос и да му благодарим за това, което ни дава, а това е плодът на духа. Както разбрахме, предишните 8 вечери се е говорило за плодовете на духа. Те се намират в Галатяно 5, 22 и 23, както се обяснява там, а това са любовта, радостта, мирът, дълготърпението, благостта, милосърдието, верността. А тази вечер ще говорим за кротостта. Може ли някой да каже от църквата, кой човек тук на земята е бил най-кроткият? Благодаря, Моисей. В числа 12 глава, 3 стих, там се казва, че Моисей е бил най-кроткият човек на земята. Разбира се, на първо място може да покажем, че това е Исус Христос. Скъпи брати и сестри, искам да ви задам също някои въпроси или ще ви запитам, коя дума е най-важна за един гладен човек? Това е хлябът. А за жадния – водата. А за болния – здравето, разбира се. За нас, коя е най-важната дума? Това е кротостта, както се описва в Матей 11 глава, от 28 до 30 стих, се казва: елате при мене всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя, аз ще ви дам моето иго, което леко. Какво разбираме под думата кротост? Под думата кротост разбираме това е смирение, благост, добродушие, смиреност, спокойствие, послушание, сговорчивост. Кроткият и смирен човек не трябва да се подразбира под това, че трябва да е мост на всички или, извинявам се тази дума, която ще кажа, или глупак. А напротив, той трябва да бъде най-силният, най-умният и много пъти ние като
хора грешим, защото все пак живеем в грешна земя и имаме нужда от две неща. Това е кротостта и смирението. А как да придобием всичко това? От Бога. Разбира се, че трябва да го придобием от нашия Бог Исус Христос, за да може да се утвърди. Трябва да се утвърдим, когато имаме повече изпитания за това Господ Исус Христос, повечето ни изпитва на изпитания, а не чрез охолния живот, тогава няма да усетим Божията милост и Божията подкрепа над нас. Сега искам да поканя сестра Таня да ни прочете Яков, 3 глава от 13 до 18 стих. Заповядай. Кой от вас е мъдър и разумен? Нека показва делата чрез добрия си живот, скротостта на мъдростта. Но ако в сърцето си имате горчива завист и свъдливост, не се хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, а е земна, плътска, бесовска. Защото където има завист и свъдливост, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. А мъдростта, която идва отгоре, първо е чиста, после миролюбива, ненатрапчива, отстъпчива, пълна с милосърдие и добрини, безпристрастна и искрена. А плодът на правдата се сее с мир от миротворците. Благодаря на сестрата. Елън Уайт ни казва за кротостта, че истинската кротост е бисер и голяма стойност в Божите очи. Ако Исус Христос наистина пребъдва в нас, ще бъдем християни, както тук в молитвения дом, така и навън, така и в нашите домове. Ще бъдем мили, вежливи, обичащи, състрадателни и ще възпитаваме тези, ще изговаряме любезни думи на нашите роднини и на тези, с които ни свързва. Ако е член на царската фамилия, ще представляваме царството, което ще живее в нас. Ще говорим скротост на нашите деца, защото ще осъзнаваме, че те също са Божии наследници, членове на небесното семейство. Сред Божиите деца няма прояви на груби отношения. Никой не може да се изолира така, че другите членове на семейството да не чувстват неговото влияние и дух. Самото изражение на лицето има влияние на добро или на зло. Духът на думите му действа. В отношенията към другите са непогрешими. Ако изпълне с Христовата любов един човек, ще появява вежливост, нежност, благодарство и щастливо чувство. Ще се покаже, че той живее за Христос. Ще може да каже на Господа: Твоята благост ме е направила велик. Трябва да възпитаваме нашата душа да бъде състрадателна, кротка, нежна, изпълнена с прощение и съчувствие. Докато страним от всяка суета, глупав разговор, закачки и шеги, не трябва да бъдем студени, лишени от симпатия и несоциални. Духът на Господа ще почива на всеки един от нас, докато останеме като ухаещо цвете в Божията градина. Трябва да говорим постоянно за светлината на Исус, слънцето на правдата, докато се променя от слава в слава, от характер в характер, отиващи в сила и в сила, отразяващи все повече прекрасния образ на Исус. Като правите това, ще запишете в небесните книги добре свършено, защото представяте Исус, ще приемете и сила. Преди да подложим нататък, искам всеки един от вас в молитва за една минута да се помоли
за 7-те човека, които избрал да се моли. Нека преминем към молитва. Сега ще чуваме една хорова песен.
мощен като Него. Не, няма подобен и няма да има. Може ли да се намери лекар мощен като Него? Не, няма подобен и няма да има. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда сега. Но има те и това прекрасно е. Ако не благодаря за песента на хористите. Когато се подготвих за това нещо, си питах: Господи, какви трябва да бъдат кротките хора? Онези, за които за нищо, от нищо не се интересуват, защото нищо не знаят или па нищо не правят разликата между доброто и злото. Истинските кротки хора, те ясно могат да установят кое е зло и кое е добро. Кротките хора, те овладяват своите чувства, казват стоп на омразата, на грехът, на страха, на гнева. Всичко това може да се постигне и да се овладее чрез вярата и любовта. И това нещо става крепост в нас. Така лукавия не може да се доближи до нас. По този начин ние го отблъскваме. Докато днеска бях на работа, се питах: Господи, как ще се справя, какво ще говоря, защото само този, който се качва тук, знае какво е и какво е притеснението. Се питах, и в работата имах много работа да свърша и нямах много време, но Бог е велик, за пореден път ми го показва. Отивах, а моята работа е такава, че трябва да направим едни групи с едни майки, с едни младежи. А нямаше нито майки, нито младежи, но слава Бог, отидохме там за един час, час и половина. Бог направи такова нещо, че имаше и майки, с които поканихме да дойдат в нашите групи. Аз се притеснявах, че дойдат 6 младежа, а те дойдеха 15, Бог изпрати, за които аз не изобщо очаквах, че ще дойдат. Така че, скъпи брати, сестри и приятели, ако нямаме увереността в нашия Господ, ако Той не е центърът в нашия живот, както чух от един пастор, да, Исус Христос е центъра и дал един пример с футбола, но колко пъти ми топката минава през центъра? В началото, когато първото и второто по време. Христос трябва да бъде всеобщ. Той трябва да бъде, който ни обкръжава. Той трябва да бъде винаги в нашите мисли. Ние винаги трябва да го призоваваме, всяка секунда, всяка минута да му благодарим за това, че човек диша. Да му благодарим, че имаме на кого да кажем нашите нужди, нашите проблеми. Исус Христос, Той е най-кроткият. Той ни показа какво е точно кротост. Дори когато е бил бит, дори когато е бил разпнат на кръста, Исус Христос, Той не допусна да охули. Той дори каза: Господи, прости им. Така и ние, скъпи брати и сестри, трябва да бъдем добри. Трябва да вярваме, че Исус може да ни промени. Трябва да вярваме, че Исус Христос, Той е нашата сила, Той е нашата надежда.
Благодарение и Богу, всеки, който е тук, е поканан лично от Исус Христос. Тези, които не сме го приели, сега е моментът. Исус Христос казва днес, не е утре. Но оставяйте лукавия да ви омагьоса. Защото лукавия, като ли каеш лъв, се чуди кого да погълне. Нека ние да бъдем, аз винаги съм се питал, защо трябва да бъдат губещата страна. Защото лукавият вече е загубил битката още на кръста. Трябва да бъдем от страната на Исус Христос, който е победител. Който ще каже, елате, че да, мои, влезте в радостта ми. Така че, скъпи брати и сестри, нека сега да си справим и нека по двама души да се помолим. Да не правим големи групички, моля ви се. Нека по двама души. Всеки да се помоли за нуждата на своя брат. Там, където има семейство, нека бъдат семейства. Спасибо.
Скъпи приятели, искам тази вечер да задам едни въпроси, а Исус Христос чрез Неговото Слово ще ставя Той да ни отговори. Ще помоля моите братя от апаратната за малко съдействие, за Библията да се пусне, ако може. Прославете Бог за средствата, които Исус ни е дал. Като пример за това да бъдем кротки. Нека отворим Исаия 53 глава 7 стих. Той беше мъчен, но се унижи и отвори устата си като агне, водене на коне, и като овца, която пред стригачите си не издава глас, и той не отвори устата си. Следващия въпрос. Прославете Бог за това, че ни призовава да се учим от Него и като подражаваме и имаме Неговият мир. Матей 11:29. Вземете моето иго върху себе си и се научете от мен, защото съм кротък и смирен по сърце и ще намерите почивка за душите си. Искайте Бог да ви дари с Неговата кротка проницателност. Яков 3:17. Но мъдростта, която отгоре е преди всичко, чиста, после миролюбива, кротка, отстъпчива, пълна с милост, добри плодове, безпристрастна и нелицемерна. Искайте Бог да ви научи как да бъдете кротки. 1 Тимотей 6:11. Шеста глава, 11 стих. Но ти, Боже, човече, бягай от тези неща и се стреми към правдата, благочестието, вярата, любовта, търпението и кротостта. Нека да се научим Бог да ни помогне и някой, който ни притежава кротостта, да придобие кротост. Нека отворим Галатяно 6:1. Братя, и ако човек падне в някое прегрешение, вие духовните, поправяйте с такъв скротък дух. Но казвам, пази себе си, да не би и ти да бъдеш изкушен. Искам, преди да приключа, да прочета един стихове, с които искам да насърча всички и да ви поздравя в Колосяно, 3 глава, от 15 стих надолу. И нека в сърцата ви царува Божия мир, за който бяхте призвани в едно тяло, и бъдете благодарни. 16. Нека Христовото Слово да се вселява в вас богато, с пълна мъдрост. Се учете и се увещавайте с псалми и химни, духовни песни, като пеете на Господа с благодата в сърцата си. И 17. И каквото и да вършите със слово или дело, вършете всичко в името на Господ Исус, като благодарите чрез Него на Бог и на Отец. Тази вечер какво искаше да ни научи Исус Христос? Всичко, което вършим и правим, нека да бъде за Негова слава и прослава. Скъпи брати и сестри, в края ще чуем една песен. Нека всеки от вас да чуе текста на песента и да благодари на Бог.
Дори когато останеш сам и не знаеш на къде, знай, знай, не си сам. Дори когато останеш сам и не знаеш на къде, знай, знай, не си сам. Сега в края нека се справим да приключим с молитвата на сестра Таня. Мили Боже, колко съм ти благодарна за това, че ти ни обичаш, че винаги ти се грижиш за нас, никога не ни изоставяш, Господи. Благодарна съм ти от все сърце. Моля те, Господи, ти си кротък, ти си любящ баща. Моля те, нека погледнем към Теб и да бъдем кротки като Тебе. Излей Твоите благословения, Господи, на целият народ. Благослови църквата си, Господи, благослови приятелите на истината да Те приемат. Моля те, Господи, тези плодове на духа, които Ти не ги даваш, нека всеки един от нас да отворим сърцата ни и да ги приемем. Благослови ни, Господи, моля те. Разпространи с Твоя благ и Божествен Дух, да бъде волята Ти за всичко. Амин.